Така, здравейте, фенове! Отмина първото завъртане от групите на Европейското първенство. Всеки един отбор изигра своя матч и е време за едно видео, което да бъде обобщение на представянето на отборите до момента. В първата група доста така силно начало за отбора на Германия, като цяло победа с 5-1 срещу Шотландия, една победа, която разбира се впечатли със сигурност неутралния зрител, да не говорим за феновете на Бундестима. Германия започна ударно, много силно представяне за състава на Нагелсман.